Величие е на път да се разцепи. Тези думи, между другото, станаха изключително популярни последните няколко дни, като ето какво казва Ивелин Михайлов. Има потенциално разцепление в партията, това е направо предателство. Вчерашното гласуване е предателство срещу народа. Не можем да гласуваме за престъпници. Говорих с деветима от нашите депутати, които казаха твърдо, че няма да направят такова нещо. Другите ми казват, че това е политика. Това, което стана ясно е, че няколко души от формацията са гласували заедно с ГЕРБ и ДПС. Големия страх, който се появи тук е, че 6 независими гласа биха осигурили мнозинство на ГЕРБ и ДПС в парламента и те на практика могат да бъдат, да си окажем, директно купени от Величие. Поради този страх излиза и това изказване на Ивелин Михайлов. Другото, което е, ако пък Величие се окаже в парламента с под 10 депутата, на практика тя ще се разпадне като парламентарно представителство, защото минималният брой е 10 човек. Към момента те имат 13, така че ако половината напуснат парламентарната група на Величие, ще напуснат и останалите представители на Величие в парламента. Така Величие просто няма да участва. Тези шестимата, които са отстранени, най-вероятно наистина ще отидат при ГЕРБ и ДПС. Полковник Николай Марков пък коментира това, като каза, че не знае за такова нещо, че може да има такова разцепление. Това е другото интересно. Той също така каза, че върху него и Ивелин Михайлов е осъществен натиск по-точно чрез лични компромати, които са целяли Величие да подкрепи кандидатурите на по-големи партии. Най-вероятно тук говорим и за парламентарното мнозинство. Като цяло много драматични моменти за българския парламент. Ако трябва да се върнем на Ивелин Михайлов, той пък също казва, че е бил заплашван. Ето тук и ще цитирам негово изказване. Щом на мен може да ми бъде казано, че ако не се съглася с хора, които казват какво трябва да се прави, тези, които управляват държавата, ще бъде унищожен физически до 2 седмици. Помислете си какво означава това за всеки един човек. Нашата сила е в заедността, силата ни е в многото, за това са съборите. Съборът Ново начало е мястото, където да покажем нашата заедност. Когато ние сме много, те не могат да ни съборят никога. Събора Ново начало, това е един събор в исторически парк на Ивелин Михайлов, който се провежда ежегодно. Друг интересен момент, който се получи, Величие гласува за председател на Временната комисия за изработване на правилника, да бъде Анна Александрова от ГЕРБ. По този начин тя събра 129 гласа, заедно с тези на ГЕРБ и ДПС. Това, разбира се, предизвика остра реакция от Възраждане, които също имаха кандидатура за позицията. Въобще пак думи, нападки и от двете страни, като Цончо Ганев е казал, че полковник Николай Марков е седнал в скута на Пеевски. Знаете, това вече така доста си върви като нападка общо заето за всеки политик, който гласува с ГЕРБ или ДПС, че или отива в банки, или сяда в скута на Пеевски. Тъйто такива неща занимават политическия зрител. Много е трудно да се дават каквито и да било прогнози сега, защото един ден се случва едно, на следващия нещо съвсем друго. Знаете, имаше спекулации за ИТН, че веднага ще подкрепят кабинет на ГЕРБ. Както видяхме, не се случи. Отдръпнаха се, сега пак почнаха да се появяват такива неща, въпреки говоренето на ИТН и техните действия до момента, те все пак ще ли да подкрепят правителство на ГЕРБ. От друга страна, Величие, които казаха, че ще се разграничават от мафията, поне така бе в началото, когато се говореше, като мафията бе определена в лицето на ГЕРБ и ДПС, сега пък се гласува с тях относно въпросната позиция, която ви казах. Така че изключително шарена история. Разбира се, пак казвам, тук съществува и това. Ние ще гласуваме за вашия човек, но пък ние да получим нещо в замяна по-натам. Или пък сега и на момента, но да не става видно. Политически машинации, политически игри, колкото искате, могат да бъдат хипотезирани. Това, което ми прави впечатление, голяма драма около Величие с техните действия и тяхното говорене, но пък това, че те правят неща, които са драматични, като примерно закъсняването на полковник Николай Марков, заполагането на клетва в Народното събрание, по мое лично мнение това се е направило нарочно, защото след това той положи клетва, така или иначе.
но с полагането на тази клетва някак си прожекторите паднаха върху него, т.е. като той единствено станал не положил клетва. Ето сега я полага, прожекторите отново се насочиха към него, така че това са ходове, които според мен са замислени. Не разчитам на случайности в българския парламент, колкото и да е слаб той. Иначе това, че се драматизират нещата около величие, естествено страшно много помагат медиите, които издуват говоренето и действията на партията като един огромен балон. Сещам се между другото, че покрай Възраждане пак имаше такива неща. По определени теми тогава беше за коронавируса. Може би не в такива мащаби или поне не ми е направило такова впечатление, но някакси сега ми прави впечатление, че наистина страшно много се хвърля върху величие, от всички страни се хвърлят камъни, но това е съдбата на протестния вод, когато си обрал протестния вод, когато си партия, която представлява протестния вод. Това се случва в крайна сметка, защото знаете медиите къде са насочени, кой ги държи и как работят те и за кого. В крайна сметка, ако величие се разпадне, на практика наистина ще се окаже, че е бил проект, който да обере ни гласове и който да помогне на ГЕРБ да съставят правителство. От друга страна, тук момента е много възлов, ако пък величие се запази в този си вид и не подкрепи правителство на ГЕРБ, крайна сметка ще бъде показана една устойчивост и при следващи избори партията ще надгради като получаване на гласове. Сигурен съм, че Възраждане тръпнат в очакване да видят какво ще се случи там, защото знаете, че при разпадане на величие, тези 100 000 гласа, бих казал, немалка част от тях ще се насочат към Възраждане на следващи избори. Според мен трябва да се мисли в бъдеще с призмата на следващите избори, тъй като, пак казвам вече, за може би във всяко видео почнах да го казвам, но дори да има правителство на ГЕРБ и ДПС, то няма да е дълготрайно. Половин година, година максимум, нещо такова, и отново отиваме на избори, но вече в такъв план се гледа, че кой каквото може да хване и да управлява колкото може, както се казва, колкото толкова. Предвид всички тия проблеми, които заобикалят България, някак си да не говорим за нашите си вътрешни, така изглежда, че се разсъждава, хвърчат искри от всякъде и отново, забележете, един човек има, който въобще не се говори за него и на практика той е единствения, който не страда от всичко това, което се случва в парламента. И това е Румен Радев. Все по-често се говори за него, че той в момента, в който си направи партия и реши да участва в парламентарни избори, ще помете всичко. Има такива прогнози. За последните избори казваха, че не бил сега момента. Аз се съмнявам, че на следващите избори също ще бъде момента, тъй като в момента има доста такива по-малки партии, които обират този протестен вод и сега не е момента. Но когато се провалят всичките, това е, разбира се, едната хипотеза, величие, меч и така нататък, и по-малки, ако щете, като ние гражданите и пряка демокрация, които не успеят да наберат голяма процент господаватели, тогава ще влезе и Румен Радев и ще помете тогава всички, включително и Възраждане, такива са хипотезите. От друга страна, пък ако тези партии продължават да надграждат и дори ако величие запази своите позиции, т.е. не се поддаде по течението, по което ги засилват относно ГЕРБ, и ако меч влезе в парламента, мисля, че тогава би било трудно и тогава може да се окаже, че президента пък е изтървал момент. Може да е слабо, смешно и какво ли не положението в България на политическа тематика, но пък е интересно. Интересно да видим какво ще се случи, следим, пък да видим. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.